цената на петрола, може би преди експлоатацията на шистовия газ в Съединените щати, беше някакъв барометър за това как върви световната икономика. Падат ли цените на петрола, това е един знак, повишават ли се е друг. Тоест, когато се повишава цената на петрола, се предполага, че има развитие на световната икономика, потребление и така нататък. С оглед на сериозните дисбаланси от гледна точка на публични финанси и разклатения фундамент на финансовата система, прави анализа много труден. Аз лично искам да... Анализа относно какво е причинило тези краткосрочни, поне флуктуации. В последните няколко дни флуктуации. Да. По-скоро по-добре е, лично според мен, по-конструктивно да се погледне дългосрочната тенденция и именно ключовата дума е шистов газ. Ти я спомена. Виждаме една революция, която става факт отвъд океана, чисто в технологична гледна точка от технологиите, свързани с извличането на шистовия газ. Виждаме една историческа промяна в това, че Америка се превръща в нетен износител на петрол. И дори което трябва да кажем, само за секунда, което е изключително ключово в целият геополитически енергиен пъзел. И нещо повече, дори има едно проучване, според което идната година Китай ще надмине Съединените щати по вноса на петрол, което отначало беше анализирано като голям успех и очакване за развитие на китайската икономика, но всъщност втория план е точно този, за който ти говориш, че потреблението на шистов газ в Съединените щати прави много по-малко необходим вносът на петрол. Определено. Сблъсъкът на енергийния пазар между САЩ и Русия ще се задълбочи още по-сериозно, тъй като ако погледнем данните през 2015-2017 година, повечето страни от Европейския съюз към Русия изтичат и едно развитие още по-динамично в така сектора на шистовия газ ще постави много сериозни въпросителни. Само подчертавам факта, че един евентуален спад в момента лекия суров петрол е под 90, така. Но като нищо, до края на годината може да наблюдаваме стойности под 80, под 70 долара за барел, което, ако погледнем заложените, примерно на Русия, изпълнение на бюджета, там петролните цени са на 117 долара. Което ще създаде големи проблеми на президента Путин. Кръсноречиво може да видим колко, и не само Русия, но примера с Русия, това иска да кажа, което може да са сериозни дисбаланси в публичните финанси на няколко страни, които са доста сериозни. Забравяш нещо много важно, че съществува така наречената организация ОПЕК на страните износителки на петрол, които винаги много внимателно следят каква е ситуацията на петролния пазар. Между другото, тази година Америка изнася повече от Иран. И когато видят, че има точно тази опасност за падане на цените на брента на петрола под 90 градуса, се събират във Виена и решават да намалят производството на страните членки на ОПЕК. Но при една силна алтернатива въпросителните са много сериозни. Така, т.е. искаме да кажем, че пъзълът и уравнението е с много неизвестни. Сега абсолютно. Пазарите, Влади. Нека да проследим какво се случи на западноевропейските капитални пазари. Определено сериозният спад на златото бе в полезрението на пазарните участници. Изключително тежки загуби за златото. Същото се отнася и за петрола. Разбира се, не в такива сериозни и драстични размери от гледна точка на дневни понижения. Eurostoxx 50 с понижение от 0,33%. В Великобритания, в Париж и в Франкфурт загубите бяха идентични, около 0,50% надолу, т.е. не наблюдахме някакво сериозно пропадане на западноевропейските капитални пазари. Коментира се изказването на Марио Драги, който за пореден път сподели, че не е функция на паричната политика да се грижи за уравновесяването на бюджетите и като цяло на дисбалансите в публичните финанси на отделните страни, че самите страни трябва да решат тези проблеми, но това, разбира се, пак повтарям, не е тайна неговата позиция. Търговският баланс от февруари за еврозоната излезе на доста по-сериозни стойности от 10,4 милиарда евро. Прогнозите сочиха за 5 милиарда. Знаем, че през предходния период имахме дефицит от 4,7 милиарда евро след ревизията, която се състоя и която бе доста така негативно коригирана от предходните минус 3,9 милиарда евро. В Америка наблюдаваме
наблюдаваме по-сериозни спадове на капиталовите пазари. Те може да се отчетат по-скоро като причина влошеното икономическо състояние на китайската икономика, изненадващо в контекста на индустриалното производство, но и китайската икономика като цяло. Dow Jones и S&P 500 и технологичният NASDAQ са загуби от над 1%, като при технологичният NASDAQ загубата е най-сериозна от 1,65%. Разбира се, сесията още не е приключила. Финансовите резултати на Citigroup за първото 3 месечи изненадаха приятно инвеститорите, което донесе доста сериозен ръст на книжата на банката от 2,5% стойности към момента. Новините около Google също са горещи, защото компанията все пак прие искането от Европейския съюз за промени в интерфейса на търсачката си, за да потуши притесненията от страна на конкурентите си. Това не е единствената промяна, разбира се, която ще наложи технологичния гигант да направи. Все още обаче няма точна и официална информация за пакета от исканията. Акциите на Google се движат с загуба от 0,5%. В атмосфера на силен спад на цените на персоналните компютри. Припомням, че доставките в световен мащаб се прекатуриха с 14% на годишна база за първото 3 месече на тази година. Microsoft, от тази гледна точка да проследим какво се случва с Microsoft, акциите на компанията се повишават с 0,20%. Hewlett Packard, която между другото е с най-висок дял на пазара, отчита незначителна промяна, почти пълна консолидация. Lenovo, чието доставки единствено останаха на положителна територия през първото 3 месече, данните, които ви споменах на годишна база, пък се понижават с близо 1,5%. От макро гледна точка, най-важната новина, идваща отвъд океана, е FED индекса на Ню Йорк за месец април, които стойности показаха доста сериозно понижение до 3,05 пункта. Предходната стойност бе на 9,24 пункта. Прогнозите сочиха за спад до 7 пункта. Виждате, че спадът е доста по-висок. Все пак стойностите остават над нулата, което означава, че секторът се развива. Като цяло и нетните капиталови потоци отчетоха доста осезаемо понижение. А сега към горещата новина, свързана с Китай. Китай не спира да поднася изненади. Последната е свързана с растежа на икономиката на страната през първото 3 месечие. Разочароващите данни подплашиха инвеститорите на капиталовите пазари. Златото и среброто, както споменахме вече, отчетоха силни загуби. Картината при лекия суров петрол бе идентична. Здравей, България! Изненадващо, китайският икономически растеж загуби сила през първото 3 месече. Брутният вътрешен продукт нарасна с 7,7% на годишна база при 8% прогноза, която вече бе занижена. Данните подхраниха страховете, че имаме проблеми с състоянието на световната икономика. Индустриалното производство нарасна по-слабо от очакванията през март, но продажбите на дребно биха прогнозите. Ускоряването на икономическия растеж в края на миналата година бе първият за последните 2 години. Миналата година страната отчете най-бавния си темп на растеж от 99-та година. Правителството заложи цел от 7,5% за тази година. Китай е най-големият потребител на метали и енергийни ресурси, за това да погледнем и към случващото се на стоковите пазари на фона на данните от Китай. Те се сринаха до най-низките си нива от юли, като сривът поведоха благородните метали и суровия петрол. Черното злато потъна под $90 за барел за първи път от над месец насам, а метал удари 9-месечното дъно. Аз съм Нейра Чехич от Лондон, специално за България On Air. Нейра потвърди точността на нашите данни, които коментирахме с Весо. Това беше по-интересното от пазарите за първия работен ден от седмицата. Останете до края на Деня On Air.